компания Redmond представя мултиготвач 4500E. Той приготвя хиляди вкусни и полезни ястия и ви подарява свободно време. Този компактен мултиготвач замества цял набор от кухненска техника – печка, фурна, пароварка, хлебопекарна, фритюрник и много други. Значително икономисва от семейния бюджет и спестява пространство в кухнята. Купа с противозагарящо покритие дава възможност да се готви с неголеми количества мазнина или отказвайки се от нея напълно. В Redmond 4500E са реализирани 10 автоматични програми за приготвяне на супи, каши, втори блюда, гарнитури, напитки и много други. Redmond 4500E приготвя автоматично. Просто сложете продуктите в купата и нагласете програмата. След свършване на времето за приготвяне, вие ще получите великолепно ястие за цялото семейство. Също в 4500 има всички популярни функции, които правят използването на мултиготвача още по-удобно. Отложен старт, автоматично затопляне и предварително изключване на автонагревателя. В комплекта контейнер за приготвяне на пара, набор лъжици и черпаци, мерна чаша, а така също и книга 100 рецепти, разработена от екип готвачи на Redmond за този модел. Мултиготвач 4500. Професионал във вашата кухня.